Здравейте! Сигурно и на вас ви се е случвало, като си отворите електронната поща, да видите, че тя е запълнена с писма от най-различни хора и организации, част от които дори не познавате. Ако започнете просто да изтривате тези писма едно по едно, първо ще отнеме много време, второ може да изтриете нещо, което е важно и бихте желали да го запазите и прочетете, и трето, това няма да реши проблема ви. За да получавате толкова много писма от един и същи подател, това означава, че по някакъв начин сте влезли в неговия имейл лист или списък с имейли, на които човека или организацията периодично изпраща автоматично писма. Ако не се отпишете от този имейл лист, колкото и пъти да влизате в пощата си и да изтривате писмата, вие ще получавате нови и нови писма. Ето, например, Shape-Shift. Нямам представа какво е това, не се интересувам, отварям писмото и скролвам до края. Тук пише отписване. Натискам и съм се отписала успешно от този имейл лист. Писмото вече мога да изпратя в кошчето. Още веднъж ще покажа. The Entreport Team. Отивам най-накрая и избирам. Ако искате да спрете да получавате нашите имейли и да промените опциите си за абонамент, моля, управлявайте абонамента си. Внимаваме тук. Не пише отпишете се, а пише управлявайте. Скролвам надолу и виждам къде пише отпиши ме. Unsubscribe me. Отбелязвам тук и запазвам. Тук пише, че съм отписана, но все още мога да получавам някакви имейли, свързани с транзакции при покупки. Нямам намерение да правя такива покупки, така че на този етап аз съм се отписала. Има обаче някои писма и организации, които бих желала да запазя и да продължавам да получавам такива писма. Например, това е eSky. eSky ми изпраща оферти за полети, самолетни полети, които са по-евтини за определени дати. Искам да получавам такива съобщения, но тези писма, които са се натрупали до сега, запълват моята поща. Така че, какво правя? Тук най-отгоре изписвам eSky. И ето, появяват се всички писма, които са ми изпратени. Те вече не са актуални. Избирам всички и натискам Delete. Още веднъж ще покажа. Например, Omio News. Отписване. Натискам и трябва да внимаваме. След като сме се отписали веднъж, да не натиснем отново ме абонирай. Тук пише, че ако си се отписал по погрешка, не се притеснявай. Просто кликни отдолу да се запишеш отново. Така че трябва да внимаваме и да четем какво точно изискват от нас да направим, след като веднъж сме се отписали. Надявам се всичко това, което ви показах, да ви е от полза и да ви помогне периодично да прочиствате имейла си от писма, които не желаете да получавате. Благодаря за вниманието.